След малко ще ви изчета и стартовите състави на отборите. За създаване на Любимец 14 Варна, първи телевизионен матч днес и за тях с номер 4 Галин Милков, с 12 номер вратар Александър Бачваров, с 23 номер Христо Недялков, с 10 Николай Йорданов, с 33 Димитър Иванов, с 6 Диан Христов, Александър Александров също е тук на терена с номер 1, с 21 номер Иван Атанасов, с 7 капитана Борислав Рангочев, с 27 Мануел Тахмисян, с 9 Николай Байчев, с 11 Атанас Атанасов, с 2 номер Димитър Монов, треньор е Атанас Йорданов и последния играч в селекцията е Камен Алексов, отбора на УЕФА Луна Пловдив, с 13 номер един от вратарите Радослав Лозев, 6 номер капитана Росен Стефанов, с 19 Тодор Иванов, с 3 Илиан Марчев, с 11 Бончо Панев, 69 номер Тодор Малинов, с 7 номер Димо Станков, автор на хетрик вчера, с 10 номер Атанас Георгиев, 4 номер Николай Костов, 14 голямата звезда Спас Милушев, който вчера успя да вкара 2 гола и движеше цялата игра на УЕФА Луна. С 17 номер Сириан Бръмчев, 88 Веселин Банчев, 9 номер Иван Миленков и 99 Станислав Дечев. Това са футболистите на УЕФА Луна. Загрявката скоро ще приключи и ще гледаме поредния уникален сблъсък от програмата днес. От морската ни столица срещу УЕФА Луна. Готови сме да започнем срещата. Предиците на УЕФА Луна личат доказани имена в мини футбола. Ще бъде крайно любопитно да проследим. УЕФА Луна е един от фаворитите също за първото място. След добрите резултати в последните години. Състава на Любимец 13, по-скоро мистерия. Успяха така рутинно да спечелят вчера с 2 на 0. Да видим, ще успеят и да спрат голямата звезда Спас Милушев, който движи цялата игра на отбора на УЕФА Луна. Ето, готови сме да чуем и химна на Европейската мини-футболна федерация, на който излизат всички отбори, преди да започне и самият двобой, самият сблъсък. Края на терените, за да можете да излезнат под съпровода на официалния хим на турнира. Приветстваме Илия Козарев, с добре дошъл, добър апетит. Леко се объркаха УЕФА Луна с заставането във ъгъла. Сега вече се подредиха и излизат на терена. Сега много тържествено начало. Любимец 13 и специално с знамето са се появили футболистите от Варна. Поздрави за двата състава. Предстои наистина поредното футболно шоу на живо по телевизия B1B. Следва и официалния поздрав. Всичко е готово за старта на този двобой.
Любимец 14 Варна срещу Буефало на Пловдив. Димо Станков чака сигнал от рефера. Матча започва. Топка за варненци. Тодор Малинов леко се засуети, но хвана топката. Той е също много важен за цялата игра на пловдивчани. Изключително много участва в разиграванията. Излиза до центъра. Опасно сега. Тошко Малинов се справи. После изстрел в аут. Първа опасност в матча. Атанас Атанасов стреля над вратата. След като преди това проби добре. Играча с номер 11 и сега пак близо там до футболиста противника, който държи топката. Спас Милушев чака паса, не се игра с него. Опасно центриране след това на Костов. Още един шанс за варненци. Не сполучи това центриране на Мануел Тахмисян. Играча с номер 27. Истинско удоволствие наистина да наблюдаваш. И то матч след матч, най-доброто от мини-футбола в България. Уникална организация, тактика, пак Тахмисян. Тук не оцели добре топката. Спас Милушев, малко шанси за него да играе с топката. Косов овладя, смениха си местата те по двата фланга. Много Спас Милушев. Постепенна атака за Уефалона. Спас Милушев стреля в аут. Нарушение и поздрав между играчите. Така трябва да бъде да се запази ферплея. Капитана Борислав Рангочев се извини. На противник там, след като го фаулира. Сега обаче Любимец 13 трябва да внимава. Бързо и безопасно приключва за тях тази атака на съперника. Още една отнета топка. Спас Милушев, Атанас Георгиев сега. Реши да стреля Атанас Георгиев. Слабичък беше удара. Спас Милушев между двама. Уникална техника и удар после. Взривен спринт има звездата на Уефалона. Пак Спас Милушев. Георгиев отказа се да стреля. Издържа до момента отбраната на варненци. Шанс сега за Любимец. Шута е покрай вратата. Иван Атанасов преди малко застраши Тошко Малинов. Няма да има толкова лесно на пловдивчани като в първия матч. Костов не успя да спре този доста неточен пас. Тъч за Варна. Тахмисян притежава силен удар. Вече няколко пъти пробва
от далечно разстояние да изненада Тошко Малинов. Пловдивчани с топката. Обичайно се случва именно те са отбора, който задържа повече притежанието на коженото кълбо. Георгиев, още един шут. Сега Костов си пробва късмета. Издържат варненци, но не знам кога ще се наредят така нещата, че да има чиста ситуация за обстрел към вратата им. Много се движат УЕФА Лона и са абсолютно непредсказуеми. Спас Милушев за пореден път, двама играчи срещу него, така не могат да се справят. Тодор Малинов. Удар над вратата. Мрангочев там. Аглов удар печели Рангочев. Тошко Малинов улавя топката, пак от Рангочев се отби тя. Шанс за контра, Георгиев. Спряне. Костов с топката. Един от двамата така флангови играчи заедно с Милушев, които доста често задържат и пробват да пробиват. Или отляво, или отдясно редуват се. Сега са застанали един до друг. Спас Милушев. Тодор Малинов. Тази топка излезе в тъч. Не пожела да играе с левия крак Тодор Малинов. Не успя да така добре да завърти тялото си, за да пусне по-добър пас. Малинов улови топката. Георгиев сега не успя да остави коженото кълбо в игра. Много неудобен пас там. Топка за отбора на УЕФА Лома. Томо Атанас Георгиев. Спас Милушев, пак Георгиев. Уникална атака. Само късмета не бе на страната на пловдивчани. Няма нарушение. Спас Милушев. Тук може би прекали свинтовете. Георгиев, пак Спас Милушев. Центриране в наказателното поле. Георгиев. Удар от малък ъгъл за Спас Милушев. В корнер се отбила топката след докосване на футболист от Варна. Спасе!
Много се забави този корнер. УЕФА Лона играе все по-сигурно. Варенци пък някак приеха да играят на контри. Тук Рангочев за малко да си намери пространство за изстрел. Димо Станков чакаше паса от Спас Милушев. Не мина той. Георгиев сега. Спас Милушев отново. Както казах, за момента добро позициониране и пласиране на футболистите в синьо. Спас Милушев, центриране в наказателното поле. Общо взето една и съща идеята на УЕФА Лона. Те до съвършенство знаят тази игра. До момента нещата не се подреждат добре в атака за тях. Не намират наистина шанс за чиста ситуация. Спас Милушев открадна. Няма много подкрепа този път Милушев. Ще върне назад, за да се изтеглят играчите на Пловдив. Поредно центриране. Като от стена се отбива там всяко центриране. Разбира се, няма да спрат да пробват УЕФА Лона. От въздуха Спас Милушев стрелява в аут. Не по нелош начин намери топката. Тошко Малинов. Атанас Георгиев. Много често играе той един на един. Корнер. Още един ъгъл удар. Спас Милушев е на далечна града. Сега влезе по-централно към наказателното поле. Костов. Бързо приключва контратаката на варненци. Тошко Малинов призова за търпение и спокойствие, докато най-сетне не бъде пробит отбранителния вал на Любимец 13. Такмисиан с топката. Нарушение срещу вратаря на Димо Станков. Тайм-аут за отбора на Варненци. До тук без попадения, иначе в един много интригуващ двубой. Със сигурност над мощие на футболистите от Пловдив. Това обаче нищо не значи за крайния резултат. В мача на трети терен между Спортинг Стара Загора и МФК Сани МЛ. Гол също няма до момента. Около 15 минути игра и на двата терена.
Играта бе подновена. Костов. Топката е напуснала очертанията на терена. Любимец 13. Шанс сега да позадържи малко топката. Не им дават често това право съперниците. Спас Милушев. Няма никой в предни позиции. Задържа. Шанс за контратака. Рангочев там загуби. Топка в полза на пловдивчани. Продължава атаката на УЕФА Лома. И резултата най-сетне е открит. Логичното се случва. Костов с много мощен изстрел, който после бе отклонен във вратата от негов колега. Това беше номер 17. Силиан Бръмчев. Първи гол за отбора на УЕФА Лона. Изобщо първи гол в срещата. В 17-та минута пада той. Бръмчев там много добре бе застанал на далечна града. Само подложи крак. Трябваше просто да внимава да усети силния удар, който идва към него, за да може така да се протегне и добре да засече топката във вратата. Спас Милушев намери шанс за удар и стреля. Ъглов удар. Костов. Тодор Малинов. Избиване в тъч от Тахмисян. Тодор Малинов в стопката. Пловди в поредната си така бавна постепенна атака. Костов искаше доста по-рано да бъде намерен той, да не се играе там с друг футболист в черно-бяло. Бръмчев там. Даде достатъчно точен пас. Тази топка пък ще излезе в тъч в полза на УЕФА Лона. Чакай.
Не бе точен паса към Спас Милушев. Шанс за контра. Най-добрата възможност до момента. Не до момента, но доста време насам за варненци. Ако беше минало това подаване там, ще футболист да излезе сам срещу Тошко Малинов. Тахмисян. Много Тахмисян. Изпреварене. И Тъджо в полза на варненци. Тодор Малинов. Спас Милушев в стопката. Отбора на Варна в предни позиции. Бързо загубиха те. Сега 3 на 3. Вече идва четвърти футболист на Любимец 13. Няма тук нарушение. Рангочев. Бърка спаса Рангочев. Добра игра сега на Спас Милушев. Направи каквото можа тук Рангочев. Избиване в тъч за Тодор Малинов. Каква скорост само от Спас Милушев. Направи всичко по учебник и втори гол за отбора на пловдивчани. Ефалона повежда с 2 на 0. Отлична игра, отлична скорост на Спас Милушев. Голмайстор е футболиста с номер 6, а именно Росен Стефанов. Най-лесното остана за него, след като трудното извърши Спас Милушев. Впечатление ми прави при играча с номер 14, че при него отсъства егоизма като част от играта. Винаги се опитва да взема наистина най-правилното решение. В случая може и сам да завършва, но се отказа и изведе една абсолютно празна врата Росен Стефанов. 2 на 0, Уефалона и техния план работи вече на пълни обороти, след като им беше доста трудно да открият резултата. Сега нещата изглеждат доста по-добре за тях. На път към втора поредна победа в турнира Шампионска лига. Любимец 14, наистина в много тежка ситуация, изолирани в голяма степен от този двубой. Много малко играят с топката. Тахмисян не успя да владее. Мога
Една минута продължение на първата част, това отсъдиха реферите. Костов, може би последна възможност за УЕФА Лона. Бръмчев пропусна там да завърши във вратата. О, удар в градата на Георгиев. Край на първото полувреме отбора на УЕФА Лона води с 2 на 0 срещу Любимец 13 Варна. По перфектен начин се осъществява плана на пловдивчани, които задържат много топката, играят спокойно и бавно и сигурно превземат така крепостта на съперника. 2 на 0 и много спокоен резултат за УЕФА Лона по пътя им към втора поредна победа в груповата фаза. Трудно отбора на Варна ще измисли как да противодейства на тази игра, представена от пловдивчани. До момента изключително спокойно, изключително дисциплинирано те намират своите чисти така положения, може дори и с повече да водят в резултата. Имат един така доста офанзивно настроен отбор с перфектни изпълнители. Футболистите на УЕФА Лона. Готови сме за второто полувреме. След голове на Бръмчев и Стефанов, пловдивчани водят с 2 на 0. Спортинг Стара Загора пък вкара важен гол срещу МФК Сани Емел. Там на почивката 1 на 0 за Спортинг. Шанс за първи точки за старозагорци. Тошко Малинов с топката. Костов доста спорен пас получи от Тодор Малинов и не успя после да отиграе по най-добрия начин топката. Нарушение пак на Костов, закъсня там. Любимец 13
шанс тук от фал да направят нещо интересно. Спас Милушев спира летежа на тази топка. Само тъч. Истински силен удар. Не беше обаче в целта той. Атанас Георгиев. Спас Милушев. От техника от Спас Милушев. Трима футболисти излъга. Бе на пъти четвърти. Топката избита все пак в тъч. С мъка се справят няколко играчи на Любимец 11 със звездата на УЕФА Лона. Атанас Георгиев. Там проби с малко късмет, не успя да загуби, ще стане доста опасно. Костов след това стреля в вратаря. Тодор Малинов се справи. Леко разсеяно започва от подвижчани втората част. Опасна игра и нарушение. Спас Милушев от нея. Много енергия хвърля по време на мачовете. Наистина браво за енергичността, която показва. Изключителна подготовка се крие зад нея. Бъдете сигурни. Правим един анонс. Поредния забранил, но има загубена лична карта и шофьорска книжка на лицето Георги Василев. Ако някой случайно я е намерил или я намери, това е участник от турнира, така че... Междувременно дисциплинарната комисия за финалния турнир наказа Младен Младенов и Росен Емилов от Пещера Галата за цялата надпревара. Това е решението. За дисциплинарни провинения са наказани двамата играчи на Пещера Галата. Моля те ела на трети терен. Има нужда от медицинска помощ там. Футболист, благодарим ти, докторе. Сам!
И това е още едно попадение за отбора от Пловдив. Спас Милушев в ролята на асистент. Резултата става вече 3-0 за Уефалона. Иван Миленков успя да се разпише. Точно с нея Танас Георгиев е голмайстор, извинявам се. Сбърках двамата играчи. Доста подобни прически имат голяма част от играчите на Уефалона. Сега Миленко стопката. Спас Георгиев. Хубав удар на Спас Георгиев в фаут, обаче излиза топката. Този матч така бе лишен от интригата. Доста рано и не толкова дори в резултата, колкото в играта. Изключително много изолират съперника си от действията на терена. Играчите на Варна имат чувството, варненци вероятно, че гледат отстрани срещата вместо да участват. Много ще е трудно на всеки съперник на Уефалона. Ще е интересно да се да видим с някои от фаворитите как ще се представят пловдивчани. Тук се справят варненци. Любимец 13. Бърка Спас още самото начало. Сега тайм-аут и за отбора на Уефалона. Пет минути се изиграха и второто полувреме. 3-0 за отбора на Уефалона с две асистенции Спас Милушев. Чакаме подновяването на играта. Тошко Малинов ще пусне ли малко да поиграе и другия вратар на Уефалона. В предния матч го направи. Днес още не е поискал смяна.
Костов. Миленков. Съвсем му успокоиха играта Пловдив след третия гол. Не търсят изобщо вече на всякакво попадение. Питват се да играят спокойно и правилно. Вчера допуснаха един гол така отдалече, от далечно разстояние след удар на футболист на Спортинг Стара Загора. Днес обаче може би са решени така да запазят и суха мрежа. Варна също най-ясно, че няма да вземе победата днес. Се опитва да играе правилно, спокойно. Тази топка остава в игра. Топката е за варненци. Любимец 13 изключително симпатичен отбор. Аз лично бих се радвал днес, ако успеят все пак да отбележат един гол. Вижда се разликата в класите, но се стараят играчите на варненци. Шанс сега за новата поредна постепенна атака. Изключително, не изключително, но сигурно разочароващо е, че матча се доиграва още от момента. Борона Варна в търсене на попадение. Така направиха тук няколко поредни точни паса. Ето обаче тази грешка, която неизменно идва за тях при разиграванията. Изключително респектирани от противника. Костов с топката. Ето сменен беше най-сетне и вратаря. Малко почивка за Тошко Малинов. Браво!
Шута е покрай вратата. Радослав Лозев вече пази за УЕФА Лома. Добър шанс наистина да направят малко ротации и разбира се да запазят свежест УЕФА Лома, след като вече е ясно, че ще стигнат до трите точки. Борът на Варна раздава топката наляво надясно, но без особен ефект и изобщо идея. Лозев с топката. И той явно има афинитет така да разиграва и да излиза напред, както и колегата му Тошко Малинов. Бръмчев. Наистина пуснаха почти целият състав днес играчите в черно-бяло. Спас Милушев не на терена от доста време. Мисля, че си е облякал дори и горнището на Анцуга. Не знам дали ще се появи в игра до края на матча. Много важен играч. Трябва да го пазят пловдивчани за елиминациите, които така на 99,9% със сигурност ще достигнат футболистите на УЕФА Лона. Коварен рикошет сега и корнер. Продължава опасността пред вратата на варненци. Бръмчев задържа. Лозев е отворил в ляво, получава топката. Търси пролука в защитата УЕФА Лона. Мисля, че спрямо титулярния състав на състава днес в момента УЕФА Лона е с почти изцяло променен. Поискаха варненци. Още минутка, в която да починат. Една пауза за тайм-аут. Мисля, че вече е последна в матча. Лозев идва да помаха на камерата. Специален поздрав за някой желязко. Не знам за кого точно. Но Лозев реши да използва шанса, че е титуляр поне за този двубой и да
да поздрави някой свой приятел, няма лошо. Предвид така сравнително скучното развитие на матча, има нужда от такова развеселяване. Много разочароващо центриране. Пловдив продължава с тренировъчното темпо. Так му го казах и влиза поредния гол в матча. Това очевидно е и последното отиграване в него. Нямаше нужда да се наказват повече играчите на варненци. Успех с 4 на 0 на УЕФА Лона. Точен беше номер 6 в състава на пловдивчани. Именно Росен Стефанов. Втори гол за капитана Росен Стефанов. Един от най-добрите днес. Лесна победа пък за отбора на УЕФА Лона срещу противниците от Любимец 13.